Какавиди на водни кончета? Защо ли са празни? Я, какво е това? Енки! Дано Енки бързо намери решение. Трудно ще победим срещу гадните паяци и измамницата. Репутацията им потъна. Никой не вярва на Макс. Ти вярваш ли и още? Питахме се къде сте. Да не сте сърфирали на гърба на Белугага. Не слушайте тъпите ми шеги. Заради лъжата ти сме в тази ситуация. Какво? И ти ли не ми вярваш? Акула! Съжалявам, Макс. Да победиш огромно чудовище само с дрон е трудно за вярване. Не лъжа. Дронът обърка кума. Ясно? Така ли? Не го ли зашемети? Добре, първо го обърках, после отрязах клон, който падна. Може да лъжеш другите, но не и нас. Как да ви обясня, че не лъжа? Край! Не заслужавате да сте ми приятели. А ти не заслужаваш да си наш пилот. Аз ще те заменя. Какво? Не, почакай! Акула каза, че ще лети вместо Макс. Милата, жал ми е за нея. Да, жалко за Макс, но няма как. Не й вярват, защото паякът не съществува. Олеле, невероятно! Да, историята й не е за вярване. Субстанцията, която намерих при ямата, е с животински происход. И? Киселиността й е много по-висока от тази на арахнотитаните. Следователно, само едно създание има такава отрова. Истински ли е? Без съмнение! Знаех си! Пиратите ще изчистят името си. Бързо, да им кажем! Остава само да намеря начин да избегнем красивите паяжини. Но какво правиш тук, Макс? Другите се готвят за старта. Не съм тъжна, че няма да се състезавам, а защото изгубих доверието им. По-добре да бях загубила състезанието. Ще им докажеш, че си била права.